Книгата Купувачката на спомени от Оле Крой разказва историята на един бизнесмен и една успяла и влиятелна жена. Една история, която ще ви провокира с отговора на въпроса: какво означават за нас щастливите спомени? Бизнесменът се казва Андрей и определено се намира в най-трудния си период от живота. Финансова криза и провал с брака му по едно и също време. Остава без пукната пара и е в пълна безисходица. Единственото място, на което намира отеха, е барът, в който е добре дошъл без да плаща нищо. Там среща жената, която ще промени живота му. Тя ще му предложи сделка с дявола. Тя отправя предложение към Андрей да забогатее. Той продава най-хубавите си спомени, а тя плаща висока цена за тях. Сега Андрей е богат, но само финансово. Душата му и ума са празни. Кое е по-хубаво да имаш пари или да живееш с това, което си преживял? Дали щастливите спомени не са по-ценни от всички успехи или вещи, купени с пари? Дали отдавна от миналите светли минути, часове и дни не ни правят щастливи, дори когато не ни е останало нищо друго? Романът Купувачката на спомени е една история, в която се сблъскват приятелство и завист, любов и безразличие, предателство и вярност, алчност и безнадежност.